Здравейте, здравейте хора. Днес ще играя на блоква, докато ни бият 10 000. Тук съм прецакан. Изглежда малко рекорда ми. Но обаче съм играл преди. И преди рекорда ми беше много по-голям. От този малък рекорд. Който имам сега. Надявам се игрането да не ви нарни очите. Така. Тук е много лесно за сега, хора. Ще успея да го мина. Тук ще разказвам някакви истории, ако сетя за някаква смешна история. Така. О, да. Не знам, не се сещам за история, която е много хубава. Не е много хубава да се казва на YouTube. За това не знам. Не се сещам нищо интересно. Така. Котката ми шуми много. Игнорирайте я. Накрая мокна котката. Ще ви направя видео за котката ми. Да покажа колко е сваличка. Пак ли почна да скакае? Оп, бам. О! Кочак толкова дръжти котито, бе. Тук. Бум. Така. Прецакани съм, хора. Май да. Освен ако не направя той и съм доволно прецакан. Много е трудно. Реклама ще спра за да махна рекламата. Да, изгубих на 1775. Как трябва да успея, не знам, с това 10 000. Ако стане много дълго време, видеото ще го направя на втора част. Ако успея изобщо да достигна близко до 10 000. Надявам се никой да не ми пише. Относно миналото видео някой ми писа и трябваше да го едитна. Опа, няма го пъти с грешка. Сега може би ще сложите тук, да. Тук. Оп. Така. Опа. Оп. Бум. Стане. Оп. Малко драдащо е да казвам оп. Още вижте как добре се правим сега. Бих се да стане този рекорд. Сега да продължим да бия другите ми рекорди. Сега само остана да бия целта ми. Не, стига. Не. Пак ли? Последен опит. Би трябва да стане, нали, хора? Нали? Май не. Това видео няма да го едитвам, защото ме мързи много вече да го направя. Не знам точно кое видео. Второ видео за днеска. Мързи да го направя.
Затова така. Просто ще го препозна за ако дит нещо. И няма да има чак толкова много работи. Освен ако някой не ми пише, иначе ще го дитна. Оп. Оп. Опа, опа. Опа. Лесно. Виждате ли това колко е лесно е? Много лесно тази играче. 3 секунди по-късно аз ревайки ще да е прекалено трудно да го мина. Шегам се. Ще успя да го мина, естествено. Оп. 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 Едно голямо. Едно такова, такова. Такова. Това не знам къде го сложа. И тук ще го сложа. Едно грамаданско. Съм сигурен, ако направя там, така ще сложат и нещо. Така, така. Това ноутбук, че толкова много ме дразна да го виждам, че как го няма. О, вижте. Точно пък перфектно за ноутбук. Ето сега вижте. Добре, съм се прецакал. Мисля, че ще го сложа тук. Има такова блокче, хора, нали? Стига, хора, какви неща тук ми дава да ги направя? Прецакан съм. Чао, хора.